Здравейте хора, днес ще отваряме тази чушка с Алекс. Моя най-добър приятел. Ето така изглежда. Сега ходихме с него и го купихме от магазина. Какво е това скапано нещо? Не знам какво е. Ама тук има някакви неща. Самолета Play Judy и няма. Алекс, не! Сега го отваряме. Ако разбера как. Може 50 часа да чакаме да се го отворим. Имаме гребни. Алекс. Това е Лора крава еспаньола, паднах стола, като те видя гола. Алекс, отвори го. Страница, ножица. Чакай малко. Абе! Чакайте, че не знам. Това е близалка. Близалка. Си мисля. Дай, Алекс, това вече мога. Алекс. Чакай, аз как да си мисля. Какво това бе, Алекс? Кое бе? Какви са тия розово и синьо? Аз искам синьото. Добре, сега. Дай аз да го отворя. Заедното заради ластика. Това са май кисели бризалки. Бризлалки, така, точно така се казва. Бризалки. Алекс за първи път се включва в моето клипче. Дойде баба Данче. Дай. Дай да го отворя. Трябва с зъби си мисля. Чакай. Да видя. Така не. Добре, Алекс ще го направи. Гледайте го. Аз няма да се показвам в кадъра, за да може да го виждате. Алекс, какво ще кажеш по въпроса, че може да го... Хора, ще дам на Алекс ножича от бюрото ми. Ето си ножича. Той тък му успя. Вижте го какво е. Синьо и розово. Отвори го, Алекс. Само внимай да не се олееш. Какво трябва да правим? Това как се отваря въобще? С зъби. Хората през цялото време тук е имало някакви чертички и ние сме ги забелязали. Чакай да пина. Вкусно ли? Не, това нищо не такова. Викам, искаш домашно, ма била стара. Има вкус. Кисело е. Колко? Кисело. Да ми горчи на устата, бате. Как го твори това нещо? Така, изтискай. Дай да видим реакцията на Алекс. Реакцията на Алекс беше много. На колко би му дал от 1 до 10? 0. Има вкус на нищичко. На мен ми харесва. Ойто има вкус на нищичко. Я да го пробвам. Чакай.
Твоето даже е по-вкусно от моето. Искаш ли сега ти да пробваш моето? Хайде да. Сигурно твоето няма да има вкус на нещо. Какво е, мамо? Само да си приключим видеото. Е много лепко. Което е по-вкусно. Тук имаш нещо синьо от това. Ами ние пък... Той сме. Ако комбинираме и двете, ще стане супер кисело. Алекс, кажи на... Алекс, тук се беше такова нещо, сено тук има някакво лице. Нарочно. Тия стрелкички отиваха тук. чу, горе, страхвай се да пика! Адски вкусно е. Тара сега да си купа да го комбинираме. Сега постана супер кисело. Вкусно е все пак. Ще се удараме. Сби го тук вътре. Кой има вътре тук? Това е Ариан. взем някаква чаша да го изсипам. Ходи, вземи от мама. Алекс отива да взема час, аз го слагам на пауза. Това Алекс се връща. Нека го паузирам, Алекс, заради теб. В ето тази чаша. Ето тази чаша ще го слагаме. Абе, Алекс, не! Ще вземем ново видео как го слагаме, а това ще го качим след това. Бай-бай, ще снимам ново видео, когато го ще изкладем.